Тренировка за гърди в домашни условия, само с лицеви опори, без каквито и да е уреди или тежести и ластици. Започваме с стандартни лицеви. 4 по 12, пускате додолу, горе стягате гърдите. Почивате 15 секунди между сериите и около минута между различните упражнения. След това диамантини, те са доста по-трудни. Отново 4 по 12. Пускате додолу гърдите, да опрат в ръцете и горе стягате. Пак 15 секунди между сериите и 1 минута между различните упражнения. Третото, широк. Пускате додолу, горе стягате. Пускате додолу, горе стягате, 4 по 12. И накрая ще завършим тренировката с бавно пускане надолу 10 на секунди. Най-долу преди да паднете задържате статично и броите до 1, 2, 3 и започвате обратното вдигане. 10 на секунди и така повтаряте 10 повторения, ако трябва ще почивате повече между тях. Това е за гърди, доста ще ви помогне. Ако не предпочитате да ходите на фитнес, на лостове или където и да е, в домашни условия нямате оправдание. Не ви трябва дъмбели, ластици, уреди. Просто започнете успех.